Здравейте, уважаеми приятели на бутонките! В поредния ни епизод, докато чакаме старта на Българското футболно първенство, с нашите партньори от Winbet правим тези е, е, серии на бутонките. В средата на семисата, разбира се, в края на епизода, ще имаме и прогнози за три суперяки мача от футболна Европа. Темата, разбира се, е левски. Сините, които. Току-що завършиха, току-що, преди 30 на минути, изчаках края на матча, изчаках и мнението на Слави Шестиорови, завършиха контролата с четвъртия в Словенското първенство Копер, да съм сигурен статистиката да погледна два ради, разбира се за Левски, сигурно сте гледали мача, прочели сте, чули сте по радиото. Робърта и Стивен Петков караха в по-скоро началото и средата на първото по Един гол статично положение след почивката, отново статично положение в вратата на Левски. Преди минути пък, малко след края на матча, дойде отново новина в апликацията на Синия клуб. Добре нашъл Начо Монсалве. Испанския футболист, стартирал кариерата си, макар и за кратко от Атлетико Мадрид, подписа договор с Левски, пътува за ума Харвати и се включва в лагера. Ще изкара няколко лагерни с отбора, който след още един мастер Олимпия Любяна, ако не се лъжа, остана една контрола, се завръща от дома, продължава да в България. Остава му контрола поне така обавена с, с спортивство. преди първия домакински мач с Монтана на стадион Георгия Спарухов горе-долу има няма две семици. Толкова остана до началото на новия футболен сезон. Две семици, в които Славиша Стоянович ще трябва да избистри титулярния състав на Левски. Има ли избор? Според мен, верни отговор е да. Има избор. Естествено, много повече качество му се иска за сигурност и на треньора, пък и на состраника на Скосираков. Най-вече на сините фенове. Много повече качество им се иска да притежават футболните... Футболистите на Левски, но в крайна сметка сините разполагат с това. Ще има ли нови футболисти? Това е големия въпрос в всеки подглазителен период. От това, което опитах и сега, поговорих с ръководни фактори от Синя клуб. Хора, които не са на лагера в Харватия, са тук в канцеларията Сен Георг... Георгия Спарухов. Да, ще има нови футболисти, но няма да се бърза. Няма да се бърза, защото варианта да се сбърка, когато се бърза, поговорки на тази тема, колкото искате, винаги го има. Повдигам тази тема, преди всичко останало, което ще говорим, защото, чувайки Славиша Стоянович, приложението и в Тиви Левски, ми се стори, усетих лека нервност у него. Това е разбираемо, той е трениор на отбора. Нервност на, на тема, че се бавят трансферите на нови футболисти, дните си минават, каза Стоянович. И общо взето леко се опита да попрехвърли топката към скалът и към ръководството на отбора, казвайки, че той и тренерския щаб имат достатъчно много ангажименти за да търсят и нови футболисти. И това е така. Треньорите тренират отбора. Едната гледна точка. Другата е, че без съгласство на треньора, разбира се, футболист не може да се вземе. Така че, Очевидно и треньори и ръководство ще трябва още да търсят, още да гледат и още да мислят. От друга гледна точка, трябва да се бърза. Втори път казвам да се бърза за нови футболисти. Не съм чак толкова убеден, защото Левски реално е изпуснал големия влаг в първенството. Големият проблем там е да не се изпадне. Знам, че звучи идиотски за много от вас, но Реалната цел на сините е да гонят е седмото място. Седмото място и бараж за Лига Европа. От друга гледна точка идва и на 3 март мача с Берое. За мен така най-краткосрочен план е и от най-важните мачове. Не искам да казвам най-важно, защото всеки матч е важен, но мача с Берое за купата на България. Той е на Герена, Берое е с Хера, Берое винаги е стабилен отбор, макар че точно в момента и той е разколебан заради многото контузии и хора, които излизат от болест и сега се възстановяват. Така че Левски няма време за губене. Хеми има. В смисъл, до края на февруари все си мисля, че могат да се взимат нови футболисти. Лошото е, че повтарям един и същия филм. На новите им трябва време да потренира, да се сработа, да влезат в игра. И тук, паднал си от Берое, направил си още това правенството и вече почна да трепериш. Така че много, много, много са деликатни тези теми и страшно ми се иска Наско Сираков, Слави Шастоянович, футболистите, да са едно цяло и да намерят верните отговори на задачите, които стоят пред тях. В миналия епизод, преди две седмици, така редуваме с Ники, всяка среда четвъртък, прави по един епизод, той говори повече за ССК, видели сте, аз за Левски, по традиция разбира се, това е смисъл на нашия влог, Та да преди две седмици лескарите заминаваха на лагера в Харватия и тогава зададах въпроса, ще стане ли Левски отбор, или ще става ли Левски отбор. Тогава разказах колко е важен този лагер за нов треньор и за отбор, който те се сглобява с много млади футболисти. Две семици по-късно сме в средата на подготвителния период или по-скоро в края на лагера. Затова изчаках и сега да мине още една контрола с Копор от Словения, да останат още един-два мача, и ето го старта на сезона. Може ли да отговорим с категорично да на въпроса ще става ли този левски отбор? Според мен и за това е рано. Чета в приложението на лески много фенове, които с гордо спускат различни свои снимки от стадионите, споделят мнения и така нататък. Чета как всички те искат, искат да се случват нещата, но много от тях трезво коментират, хайде да не бързаме, хайде да изчакаме, хайде да веднъж по-спокойно да наредим тукличките и да стане Левски отбор. И на мен ми си иска всичко да е готово веднага и сините са готови за старта на първенството да излежат перфектно, да си подават топката, но явно няма да стане. Явно ще е по-бавничко. Ще видим колко бавничко ще и дали това ще се окаже после фатално за амбициите на клуба и за седмото за сега място и за купата на България. Левски продължава да играе сприхаво, Според мен, ако трябва да кажем някои думи за играта. Разбирам при повдигнатото настроение на повечето сини фенове и това е така, защото до тук две победи вече в контролите звучат перфектно. Всяка победа е важна. Аз се съм на нея това Делио Роси, който гледаше странно вяло от лагер в Малта и викаше, ама какво ме пита резултат за резултат? Какви контроли? Ние тук си тренираме, играме някакви мачови, тия контроли няма тико значение. Има две мнения по този въпрос и аз тук по-споделям мнението на Слави Шестоянович на хората, които казват, че всеки матч е важен, всяка контрол е важна, двустранната игра на тренировка е важна да печелиш. Особено за такъв млад отбор, за отбор пълен с момчета родени след 2000 година. Всяка победа е важна. Тя им дава самочувствие, тя им дава криле. Така че, приемайки доброто настроение от победите, сега е момента да си кажем, точно когато всичко излежа малко по-блестящо, че лески игра е сприхало и това също е нормално още го няма самочувствието при владенето на топката. Няма го самочувствието при защитниците, които те първа се обиграват с добро включване на Сулака, между другото. С нелошо не лошо включване в миналия матч и в този на Миколич, новия вратар на Левски. Очи от там Стики Михайло ще е голяма битка за титулярното място, но и в защита. Особено в средата на терена, къде се играта. И в нападение. Лескарите играят при пряро айде, сприхавали при припирано, горе-долу, те значат едно и също тези думички. Няма е още класата и тя няма как да дойде сега. Много ми се иска да видя как отбора с самочувствие поема топката от вратаря, разигава и изнася бързо, но убедително. Лескарите играят така, че рискуват. Сякаш си казват, във всяка една минута ние може да сбъркаме. Ние можем да пуснем фатална грешка и да ни вкарат гол. И обратното, във всяка една минута ние може да измислим нещо и да вкараме гол. Играта е по-директна, по-двостра, няма нищо лошо в това. Но все още, се, още се чувства липсата на увереност, когато владее топката. А прекрасно знаем, че философията на Левски като отбор е да владее играта, да, да е отборът, който налага темпото и ритъма на матча. Сигурен съм, че Стоянович прекрасно осъзнава това и работи много в тази посока, но трябва да признаем, че има млади момчета, които те първа трупа. опит и за тях шансът е огромен. Ники Алесандров, този ден пред баната ми каза, къде е на шега, къде е наистина в ефир е, нали само млади, пак пак почекта да чужденци, то на лято Лески се напълни с чужденци. Няма черно бял отговор, няма черно бял образ на картината при тази тема. Няма един единствен отговор. Има добри. Има можещи и не можещи. Има млади а, футболисти, има чужденци. Всеки ще се бори за титулярното си място. Факт е, че Левски в момента дава уникална възможност на своите юноши. И само от тях зависи те да се възползват от това. Разкошен шанс за такива таланти като Марин Петков, като Мартин Петков. Титуляри са. Нищо чудно да играят титуляри разкошен шанс за тях. За... Още няма да ги изреждам. Двамата за сега са флагманите на тази генерация. Мартин и Марин с фамилията Петков. Но колко още около тях момчета? Айде да кажем и Галчев. Айде Ялекс Петков в отбрана. А, пак още те Найденов и които получават много упреци. особено Найденов, Лески продължава да търси бекове, но ето, че Найденов и започват малко по-стабилно да излежат, но в контроли. Като дават мачовете България, като им излезат големите тъмнокожи нападатели срещу тях на повечето ни водещи отбори. Дали ще така? От тях зависи. Само от тези момчета зависи да използват златния шанс, който им се дава да пробият, да се наложат в Лески, да направят кариера в Лески. Имат примера на Стаси Иванов, трябва да го надминат и това е пример от последните 3-4 години. Трябва да, да, да прочетат, да видят, да знаят как, влезаха, как влезнаха в Големият отбор на Левски. Имена от един от дрим тимовете на сините. Как влезе Ги Бисканов, Емо Велев Кокова, Ники Илиев, Краси Коев, Наско Сираков, Боя Михайлов и колко още мога да продължавам. И какъв отбор направиха? Някъде прочетах, каза го Марили или Мартин Петков, че сега е момента за нова синя генерация. Много се радвам, ако го осъзнава този шанс. Ако семействата им се коментират това, защото е много важно тези млади момчета в семейната среда също да получават увереност, мотивация, да, да осъзнаят каква огромна възможност има пред тях, как, какъв шанс им се дава да, да, да направят силен отбор на Левски, те, юношите на лески колко много ще ги обичат сините фенове, защото Фена на лески винаги Повечко прощава, то не е на лески, всеки фет на на двор, повечко прощава на своя юноша, който е млад и много по-критично гледа чужденеца, който дошъл тук, за да не изима парите, в кавички казано. И така нататък, и така нататък. Така че ще спра с няколко извода. Най-важно е, че е рано за каквито и да изводи. Същото, изводе, че е рано за каквито и да изводи. Хайде да не бързаме, да не ги притискаме, да ги оставим. Играят, побеждават, грешат, остатични положения продължават. Слави Шастянович беше бесен, усети го след мача. Ще тренират много центрирания на противниците от тук нататък. Изпускат положения, макар че ето не си Робърт и Стиван Петков излиза много на положения. Това е хубаво. Днес кара, иначе пропуска. Има и хубави има и лоши неща, като в нормален подготвителен период. Камори за отбор, който те първа ще се вработва. Да спрем до тук. И търпеливо да изчакаме края на подготовката, старта на новия футболен сезон, там вече е ясно. Няма мърда, не трябва да се взимат точки. Там дори в първите двобои с лоша игра трябва да се взимат победи, защото няма кой да ти чака Левски по никакъв повод, само ще погледна програмата за да не сгреша, но Лески започва срещу Монтана, отива Нетър Велико Търново, където Барбато вече е помощни треньор и после отива на ЦСК 1948. Това са първите три мача и четвъртия мач е Лески Ботев Плодив. От тия мачове трябва да се взимат много точки, за да се влезе спокойно в финалната фаза на Панесово. Така че, хем не бързаш, хем бързаш, хем не трябва да грешиш с селекцията, хем не бива да харчиш много пари, защото финал състояние продължава да е никак не цветущо. Много ребуси за решаване пред Наско Сираков и ръководството на Лести, които са в София, пред Славишо Стянович и футболистите, които са в Харватия и пред феновете, които стоят в къщи. Милеят за своя отбор, продължава да помага с виртуални билети, с карти, с какво ли не гледат приложението, между другото, поздрави за момчета, които правят приложението на Лески и за излъчванията на на мачовете, защото истинско удоволствие да гледаш. Европейска работа е тук Левски и затова заслужава похвала. Наистина е приятно да виждаш добре свършена работа и телевизионното предаване издържано както си трябва. Новините на телефонът идват непрекъснато. Тук Левски наистина отиде много напред и смея да че ако не е на номер едно, е със сигурност в първите трима, ама май си е номер едно след българските кубове от тази гледна точка. За това браво. Така че, бързаме бавно и ще видим докъде ще стигнем. В крайна сметка. В края на този епизод прогнозите с нашите партньори от Wimbet, да се похваля, че пред две седмици имах малко ги позабравиха, ама доста верни отговори. Не знам, Ники как си е проверил и какво му се е получило от неговите прогнози, но днес Днес започваме с мача Тотнам и Ливърпул, който си играе в четвъртък от 22 часа. За Тотнам и Ливърпул ще прогнозирам и двата отбора да вкарат. Ясно е Ливърпул в каква кошмарна серия на Юрген Клоп. Това не му се беше случвало отдавна, камо ли с шампион на Ливърпул. Ясно е, че Жозе Маорино и Тотнам също имат всички шансове да са в челото на края на висшата лига, така че Тотнам и Ливърпул и двата отбора да вкарат е моята прогноза. Тя е същата за мача на Арсенал и Манчестер Юнайтед събота от 19.30. Като фен на Юнайтед продължава да си мисля, че след ерата с Ралес Фъргюсън може би идва момент Юнайтед да стане шампион, макар че и Тима Ноле Гунар Сонскиар показва куп колебания. А говорим за колебания, Арсенал там е лидер, така че Арсенал Юнайтед и двата отбора да вкарат тук би ви посъветвал да се пробвате за една двойка, сигурно ще е по-нисък коефициента за х 2. Не вярвам Юнайтед да загуби. И една твърда единица за другия ми любим отбор Барселона Атлетико Билбао. Барселона има толкова много да връща за болката, като Билбао причини за Суперкупата. Лео Меси вече трябва да е здрав и да е на терена неделя 22 часа. А е да единица за Рона от Куман и компания, защото и Барселона много изостана. Гони Атлетико Мадрид и Реал Мадрид и така нататък. Така че Гол, гол и двата отбора да вкарат на на Ливърпул и Арсенал Юнайтед, единица на Барселона и Атлетик Билбао. Така завършваме този епизод. От другата стряда вече ще помислим с Ники дали да правим по два, дали двамата да сме заедно, защото то въпреки снега навън, въпреки велицата на го в България, както се казваше най-клиширано на времето, новото футболно паралелство, пролетния модел чука на вратата и много скоро ще кажем още по-клиширано добре дошла футболна пролет. А та вече ще се разбере кой какво е тренирал извън всички хубави сладки приказки, които ние с вас си говорим? Благодаря ви, че и днес ни гледате.